Хората често ме питат, как успяваш да си толкова спокоен? Как не ти пука за целият този стрес? Истината е, че не винаги съм бил така. Преди време стресът буквално ме изяждаше отвътре. И това се случваше, защото аз го позволявах. И точно за това ще говорим днес. Как да запазиш самообладание, как да бъдеш спокоен в целият този хаос. И моля ви, останете до края на това видео. Със сигурност ще ви бъде полезно. Знаете ли колко често съм се тревожил за неща, които дори не се случват? Сигурен съм, че това ви е познато. Сякаш мозъкът ни е програмиран да мисли винаги в най-лошия сценарий. И съм го правил често, защото в съзнанието ми нахлуват постоянно някакви странни, страшни, ужасяващи неща, които може би ще се случат, но всъщност не се случват. И много често, когато съм си лягал да заспя, започва да идват някакви странни мисли, предположения за утрешния ден, които така и не се случват. Сякаш нашият ум обича да драматизира. Но ето къде е ключът, хора. Стресът не идва от самите ситуации, а от начина, по който ги възприемаме. И това го осъзнах, когато започнах да прекарвам повече време сам със себе си. Започнах да разсъждавам на тези неща. Зададох си въпроса, има ли смисъл да се тормозя за нещо, което не мога да променя? И познайте какъв беше отговора. Няма абсолютно никакъв смисъл. Често хората ми казват, че изглеждам спокоен, не се впрягам за глупости. Истината е, че аз се стресирам и то много. Просто не ми личи. Просто съм се научил да не се поддавам на тези емоции. И пак ви казвам, това го промених в моментите на тишина, когато си сам със себе си, без телефони, без социални мрежи, без нищо. Оставаш сам с мислите си. Започваш да разсъждаваш върху дадената ситуация. Какво толкова ме стресира в нея? Защо е толкова плашеща? И отговорът тук беше страхът от провал. Какво ще кажат другите? И когато осъзнах това, се почувствах свободен. Защото разбрах, че тези мисли са само в главата ми. А и като цяло, много път съм ви казвал, живейте своя живот, не този на другите. Съответно, и мнението на другите не трябва да е важно за вас. Никой не може да ви определя как да живеете своя живот. Хайде по същество, сега ще ви споделя няколко неща, които ми помагат да се справям с стреса. Усещам напрежение, спирам за момент и просто дишам дълбоко. 4 секунди вдишване, 4 задържане на дъха и 4 секунди издишване. Задължително го правя по 4 секунди и след това се чувствам наистина по-спокоен. Научете се да пренасочвате мислите си. Винаги когато се хванеш, че мислиш за нещо стресиращо, попитай се, наистина ли това, което си мисля, ще има значение след 5 години? Отговорът е не. Движение. Понякога, когато усещам, че стресът ме завладява, започвам да се движа. Без значение дали ще е разходка, бягане, фитнес, йога и така нататък. Идеята тук е просто да разсеете съзнанието си. И замислете се, хора, в повечето случаи ние мислим негативно. Мислим за неща, които още не са се случили, но ние си правим някакъв сценарий, който в крайна сметка не се случва. Бъдете благодарни за нещата, които имате. Мислете повече в тази посока. Ядосваме се за битовизми, за неща понякога, които не зависят от нас. Реално аз така осъзнах много неща. Когато виждам, че нещо не зависи от мен, не се тормозя да го променям. И често мен лично са ме съветвали, ако говоря нещо негативно за себе си, то често негативното идва при мен. Но когато си позитивен и мислиш за неща, които имаш и благодариш за тях, животът ти се променя коренно. Тук мога да добавя манифестацията. Това си е голяма работа. Мислете във ваши мечти, които с времето ще постигнете, действайте също по тях, не само да мислите. И това наистина ще ви промени възгледа за живота. Просто когато мине някаква негативна мисъл, опитайте се да я замените с позитивна или просто подминете негативната. Така може да постъпвате и с хората. Когато някой не ви е приятен, просто не стоите при него и не общувате с него. Познавам доста хора, които се стресират и напрягат от най-малкото. Но съм сигурен, че ако тези хора изгледат това видео и започнат да си отделят време сами и да се замислят над всичко това, за което се стресират, може би ще се съхранят много занапред във времето. И сами ще си помогнат да живеят по пълноценен начин на живот. Негативните мисли са тихият убиец на щастието. Да, знам, понякога нещата са сложни. И стресът е нещо, с което всеки се сблъска в ежедневието си. Но след като аз успях да се справя, ти с какво си по-различен? Защо ти да не можеш? Единственият начин да не можеш е ако не си опитал да се справиш. Аз смятам, че в това видео доста просто и лесно ви обяснявам как да се справите. И така, хора, ако това видео ви било наистина полезно, може да оставите по един коментар, да напишете вие как се справяте с стреса или пък причина да не се справите с стреса. Ще ми е наистина любопитно да науча и аз някой нов метод.
И разбира се, абонирайте се за този канал, ако наистина са ви полезни и приятни темите. Идеята ми е наистина да си помагаме взаимно в този откачен свят. Чао от мен и до скоро!